Всички знаете, че възлагателно писмо няма, прехвърлят се топките комисии с кмета. Комисията казва, че кмета трябва да го издаде. Точно и ясно пише в решението на Общински съвет, че комисията трябва да създаде възлагателното писмо. Вчера на комисията, ако не знаем какви причини, Борис Гиздаков е присъствал и убеждавал цялата комисия, надявам се в протокола на общината да излезе от комисията, убеждавал комисията, че не трябва комисията да издава възлагателно писмо, въпреки че точно ясно го пише. За следен път заявявам, че това е човека, който не знам по каква причина, уж казва, че е ботевист, но той не иска този стадион да стане в срок. Коя е причината обаче да се променят нещата, защото вчера вие пък и вашия представител заявихте, че отиваме към акт 10, т.е. замразяване на строежа? По ЗУТ, ако спрем СМР-та на един обект, длъжни сме да пуснем акт 10. Снощи, след разговори с собственика на клуба, с ръководството на клуба, просто видях една заплаха, че този човек беше на много на малко да каже повиждане да се оттегли от проекта. И взех това крайно решение, което в момента вкарвам хората, започваме да работим. Днес сме с малко по-малко хора, тъй като с нощи късно взех решението и взех да звоним на всички фирми, много от хората са пуснали хората за празника, но от утре вече те работим с пълен капацитет. Това го заявявам на всички да са спокойни. И срока 31 март остава. Това решение го взех изцяло по мой риск, защото в момента това, което рискувам, нали, тези 5 милиона 350, които ще ги вложат 31 март, няма възлагателно писмо и спокойно общината може да не ми ги плати. Това е единствения риск. Искам да кажа, че ние нямаме законно нарушение. Консултирал съм се вчера с юристи, преди да взема това решение, тъй като ние имаме строително разрешение за целия обект. Така че нямаме законно нарушение, това ми е спокойно, единствено риск е парите дали ще се ги получи. Поел съм си го този риск и ще работим до 31 март да издадем обект. Споменахте за бурните дебати вчера в общината. Там се появи хипотезата, че няма етапност и как ще бъде узаконено това. Само да обясня, това е една пълна глупост. Защо? Имаме пълен проект, внесен в общината. Пълният проект има издадено строително разрешение. Етапността си я прави възложителя. Възложителът казва с консултации от надзора. Той казва, за да имаме такава етапност да се въведе в експлоатация, трябва да има минимални изисквания. Това трябва да построим. Това е глупост, че нямаме проекти, това е глупост, че трябва да има препроектиране. Никакво препроектиране трябва да има. Просто трябва и с един протокол да се отделят зоните, които ще функционират в етап 1. Главният архитект също на общината вчера дойде след оперативката. Кмета му зададе този въпрос, понеже кмета ме извика след тези комисии и пита какво правят, казвам, или трябва да пусна 10 или трябва да работя. Аз нямам друг вариант, защото нарушаваме ЗУТ. Така и главният архитект му каза, никакво препроектиране, просто трябва с протокол да се обособят зоните, които са нужда да функционира за ФБ Лига. Казах ти главният архитект, той вчера спомена, че първи етап става етап ФБ Лига. Да, така, просто за да няма етап 1-1 измишльотина, просто да си е първи етап ФБ Лига. Защо етап 1 остава с пълна козирка? Защото това е решението, точка 3 на Общинския съвет. Общинския съвет взе решение, че етап 1 трябва да включва пълното покритие на стадиона, плюс пълната метална конструкция на стадиона, плюс покритие. Което на всички е ясно, че с тези пари не може да стане в момента. Това беше взето изцяло под давлението на общински съветници от ГЕРБ, които го внеска в 90-та минута ново предложение от това, което беше приготвил кмета Здравко Димитров. Отново и само да се бламира строежа, колежа да не може да влезе март, април да влезе в експлоатация. Нека кажем, етап ФБ Лига в какво включва? ФБ Лига етап включва предишния етап 1, който е сега етап 1. Говорим пълна 4 трибуни, функциониращи 18 500 места. Покритие на сектора, метална конструкция на сектор В. И това е етап 1 и 100% завършен стадион вънка с вертикални планировки и 100% достъп до 4 трибуни, функциониращи 4 трибуни. Когато Ботев, нали, влезне на матч с Левски, след това ще се извършат ли някакви строителни дейности? Така, очакваме в момента от конструктора, тъй като беше препоръчал, че трябва да има подгряване на покривната конструкция с цел да няма снегозадържане. Значи имаме предложение към него, което и възложител го е предложил. След като се сключи договор, кой ще оперира на стадиона, да има ангажимент при над 10 см сняг,
да се извършва снегопочистване, по този начин да се спести това снеготопене, което при първоначални данни, аз никой не съм питал, защото няма как да питам без проект, но Чилингиров каза, че е запитал две фирми, каза между 2 и 3 милиона щрук, което е пълна глупост, поводи вали сняг на 5 години веднъж, да се дадат 2-3 милиона сафара в кофта за боклук, аз съм абсолютно против. Знаете, при един сняг, ако падне, за 500 лева ще се качи примерно с един кран с една кофта отгоре, с едно грибо може да се изчисти снега за един час. Мисля, това мисля, че е абсолютно безумие да се дават такива пари от джоба на полските наукопаци. И все пак получихте ли гаранция от общината, че тези 5 милиона ще ви бъдат изплатени? Не, нямам никаква гаранция до момента, абсолютно никаква гаранция. И ви казвам, че в България всички знаете, ако искате да има, да има проблем, да не се реши един проблем, се създават комисии. Това се доказа за пореден път вчера. Всички бяха свидетели на тези комисии. Нека... комуникацията с администрацията как е оценена към днешна дата? Към днешна дата с общинска администрация. Та, това, което мога да кажа, че веднага след комисиите ми се обади кмета и ме повика в общината, за да обсъдим създалата ситуация. В момента имаме комуникация добра. За самата метална конструкция, която не е поръчена за двата сектора зад вратите, кога предвиждате това да стане? Така, искам да кажа ясно. Аз не мога да поръчам металната конструкция преди да ми бъде точно и ясно възложено това от общината. Тези 11 милиона, които бяха гласувани за 2024-2025 година. Общински съвет взе едно решение, че той ще плати едни пари 2024-2025 година, а аз трябва да го направя това нещо сега. Никой мен не ме е попитал дали това ще го направя, няма да го правя. Аз ще го направя, да. Но искам точно ясни гаранции от общината под формата на банкова гаранция, че тези пари ще ми бъдат платени след като мини бюджета 2024. Ще ми бъдат платени, ако съм свършил качествено нещата, и 2025 след като мини бюджет ще ми бъдат платени. Ако имам банкова гаранция, това трябва да се оформи с нов анекс, защото това е нарушение по договора ми. Договора точно ясно пише. Когато аз свърша СМР-тата, пускам акт, до 10 дни общината трябва да прегледа акта, до 30 дни трябва да плати. Значи, ако ще ми плати до година, общината влиза в нарушение по договор, което автоматично ние трябва да направим анекс. Въпреки че господин Тотев на сбирката с феновете каза категорично, не ми трябва анекс. Питам, добре, кажете административно тогава, как няма да нарушим договор. За да сме конкретни, споменахте 30 края на март. Целта очевидно е Ботев да приеме Левски тук на колежа, а какво следва след това? По време на мачовете месец май ще се работили тук и въобще има ли фонд за работа? Така, в момента в който имаме яснота за останалите 11 милиона има анекс, всеки ден ще се работи, в който няма мачове, до приключване на пълното метална конструкция с покритие. Престои монтира на седалките, кога стартира то и така, в какъв имам срок? Имам уверението от Стефан Агустинов, който спечели поръчката за седалките, че от половина ще започва. Той искал от мене да говоря с част от феновете, ако може да дойдат помогнат при принасянето на седалките, защото седалките са в сектор Г, те трябва да се разнесат в целия стадион и трябва доста ръчички за това нещо. Звъна му от одеве, но явно човека почива в момента, се свържа, за да вече да уведома феновете, държа връзка и с тях, да ги уведомя, ако там 20-30 човека дойдат да помогнат в понеделник да разнасят седалките, за да му е по-бързо да случи монтажа. Той е гарантирал, че до 26-7 ще бъдат монтирани. Около 20 дни ми каза, че му трябва запален монтаж на всички седалки. Ще му помагаме, ще го съпортваме в всяко едно отношение, така че да се случи това нещо. Днеска 3 март, може ли да кажем, че в край на април Ботев ще приеме Левски на колежа? Днеска е светъл празник за всички българи. Надявам се, че направихме празники за всички истински ботевисти. Да ги успокоим, че те ще бъдат на матча с Ботев и Левски тук. Всичко, което зависи от нас, ще го направим. Всичко, което можем да използваме, контакти, ще го направим. Ние трябва да имаме приемателна комисия задължително между 5 и 10 април. Това означава, че аз наистина до 31 март трябва да приключа СМР-та, за да може да имаме едно основно почистване на обекта, което ще е поне 3-4 дни. Там също ще искам съпорт и помощ от феновете, който иска, нали, може задължение някой. Направим едно почистен, за да е приемателна комисия семейни, съответно всички СМР-та са извършени качествено, да се въведе стадиона в експлоатация и оттам нататък е в Бетлига, да си минем през БФС да се лицензира стадиона и на, за мен спокойно матча Ботев-Левски ще бъде тук и трябва да бъде тук. Генерално оптимисти сте за цялостното завършване на стадиона, защото тази сага е от 10-та си годишни. Да, оптимист съм. Единствено име в момента административно трябва общината
да си направи анекса, за да може да поръча металната конструкция за останалите сектори, защото пак искам да кажа, металната конструкция е само 3 месеца доставка на елементите от металната конструкция на тръбите. Тези тръби се произвеждат в много малко заводи в Европа. Украинският завод, който произвежда, е затворен. В момента ми дават Люксембург един завод и в Китай друг завод. Китай доставката ми казва, че е малко несигурна. И 3 месеца ми дават в момента срок за доставка на материала. 3 месеца е изработка, 2 месеца е монтаж. Това са най-съкратени срокове. Значи, ние в момента, в който имам възлагателно писмо, нали, аз плащам аванс да поръчам материала, това означава, че най-рано след 8 месеца ще имаме метална конструкция. Нали, след 7 месеца може би ще е готов на един сектор, защото те ще се работи и ще се монтира. Във времето, в когато няма мачове, ще се извършват семерата. Финален въпрос, поне от мен, отстранени ли бяха онези, отстранени ли са онези дефекти, които бяха констатирани? Всички дефекти до момента са отстранени, има още малко, което виждате в момента стълбища тук, които са на сектор Г, които в момента ги репарират и ги оправят. Финално аз ще правя отново оглед. Тази седмица съм сказал, че 3 дни ще отбива, в които поне по 3-4 часа ще обикалям стадиона да гледам. Ето сега един пример ви давам, тези мазилки, които ги гледате. Това е варо цементова мазилка, която вече на около 500 места е спукана. Що е спукана? Защото няма мрежа. Но такъв е детайлът на архитекта. Обсъдихме го това с архитекта, с възложителя. Той каза, да, трябва за мен, трябва да правим сега една шпакловка с мрежа отвънка да приключим. Това чакам да ми го впишат по идея в заповедната книга, за да мога да го изпълним и това. Това е за около 7-8 дена работа да го направим, така че и това ще направим. Така че обектът е строеж. Много ви моля, нека да го приключим. Ще приема от всеки забележки, които види, няма да остане нещо, което не ни бъде отстранено. Подчертавам, за моя сметка. Не за сметка на община, на хора. Това, каквото и да има, обектът е огромен, разберете го. Пък и стадион, знаете колко стадион се строи в България. Може да има пропуски. Аз ни казвам, няма безгрешни хора, но всичко ще бъде отстранено за моя сметка.